сладко направиш пинчени. Еси, къде е тази, мамо? Няма изпъти ръце. Тези ли искаш? Добре, тези ще са. Добре. Ау, кой си хвърли? Баджа. Там ли да седи? Така ще го взема. Ама ти като го стъпчиш, не можеш да го вземеш оттам. Добре, можеш. Айде, ставай. Ставай. Тук не може вече. И сега какво ще показваме каква се сърдичка? Не те разбирам. Я вижте какво ще покажа, каква чантичка има там. Я виждаш каква чантичка има там. Ама ние не искаме такова